Аз съм доктор Ситов. Правя само едно нещо. Лекувам хора, които се нуждаят от пълна рехабилитация на челюстта или 6 импланта на челюст. Хора, които иначе биха се изправили пред живот с протези, което аз не правя. Това, което не правя, е всичко останало. Така че не правя фасети, не правя избелване, не правя бондинг, не лекувам коренови канали, не поставям пломби, поради една единствена причина. Защото имам твърде много пациенти за импланти, на които искам да помогна. Имам екип от специалисти, медицински сестри, доктори, които работят заедно, за да постигнат оптимален баланс и решение за всеки пациент, когато преглеждам. Това, което аз правя, е да помагам на специалистите с решаването на всеки проблем, от който се нуждае. За всеки отделен случай, въз основа на моя богат опит и експертиза от над 20 години. Всеки, който е тук, е по заслуга. Моите специалисти си знаят работата и формират екипи, като работят съвместно. Ще видите правилния член на екипа в правилната част от нашото пътуване. За всички останали неща имате общо практикуващи заболявания. Моето лечение съществува за тези хора, които са изправени пред живот без зъби. И аз лекувам само тях.